Здравейте, дами и господа! Аз съм Момчил Манчев. Продължава нашата подготовка за участието ни в София 24. Уникалната 24-часова отборна инициатива, в която отбори бягат на национален стадион Васил Левски на 17 и 18 септември с благотворителна цел в подкрепа на българските параолимпийци. Това чудесно събитие се организира от Priority Sport. Здрасти, радвам се да видя отново. Също с един от треньорите, на който съм в момента, Радослав Борисов. Ради, много хора имат ежедневие, което не им позволява да тренират и не могат лесно да го променят. Имат работно време фиксирано, голяма част от живота им отива в ежедневни грижи, в офиси и така нататък. Много хора дори не са в толкова добра кондиция, колкото биха искали и много от тях дори имат и наднормено тегло. Ти самия си специалист именно в подобни казуси. Но как човек с подобно ежедневие, с подобна кондиция и с подобни притеснения евентуално, би могло да се включи в едно такова чудесно, благотворително събитие като София 24. Едва ли някой очаква да бяга 24 часа? Да, първото и основно е хората да имат желание. Имаш ли желание, ще намериш време и начини да се движиш. Второто, което е не по-малко важно, е да си дозират усилията. Аз лично съм бил 150 кг. Моля? Да. С твоя ръст? Да, на този ръст 150 на 28 години 150 кг. И понеже бях тренирал като тинейджър разни активни спортове и решавам, айде, аз съм същия като преди, тръгвам, ще правя нещо пак веднага, рязко, бързо. Обаче тялото ти не е готово. Да. По цял ден седа, кликам на компютъра, да. с тази ръка вкарвам разни захарчета да ми е хубаво, нали, бомбонки, вафли. Обаче, какво се случва? Заболяха ме глезните, заболяха ме колената. Много е важно такъв тип хора, дори да не са с много високо наднормено тегло, но ако не са се движили скоро и не се движат редовно, да го направят постепенно. Да почнат да се разхождат, след това леко да бягат, да правят гимнастики сутрин рано, преди тренировка, след тренировка. Това са неща, които се пропускат, но е много важно да се правят. След това, не аз като тинейджър можех да правя 50 лицеви, 100 коремни, дай да направя 50 лицеви. Не, грешка. Това води до контузия. Да. С времето тези неща, като се дозират, човека ще си достигне до това, докъдето му позволява тялото. Разбирам. Добре, София 24. Какви са очакванията към участниците? Какво се изисква? Значи, никой не очаква да бяга 24 часа, нали така? Така, има ли някаква минимална граница на усилието? Ами, минималното условие, което зададохме, е минимум 3 обиколки от човек, носейки щафетна палка, на която ще има датчик да отчита разстоянието. Като тези 3 обиколки не са спринт да надбягаме Юсейн Болт да подобриме световния рекорд. Тези 3 обиколки са да се диша, да знаем как ни върват краката, да ги завършим и да предадем на нашия съотборник, който ще направи, който може да е много по-трениран. Той може да направи 10 обиколки. Разбирам. Аз ще направя ти ще направиш 10. След малко, като свършиш ти, някой друг ще направи 10, аз пак ще направя след това 3. И така може 1 час, 2 часа, колкото ни позволяват физическите възможности на отбора. Разбирам, значи основната идея е в рамките на продължителността на събитието от 24 часа, всеки един отбор по някое време да се включи, като вътре в този отбор минималното условие е всеки един от участниците да направи минимум 3 обиколки. 3 обиколки, да. Ясно. Добре, веднага задавам въпроса. Ще има ли отбор? Извинявай, съответно отбора може да направи 1 час, 2 часа, 5 часа, колкото иска. 24 часа, ако са. Може би отбора на Priority Sport. Със сигурност, със сигурност. Това ще ми кажеш, ти ще участваш, нали? Как със сигурност, това е без коментар. Така, ако правилно те разбирам, значи тук на този стадион, между 17 и 18 септември, ще се въртат 24 часа обиколки. Понякога в удобните часове подозирам, че отбори ще се включват много и много, но през нощта ще има отбори на ентусиасти, които поели са този ангажимент, ще го изпълняват. Като нас с тебе, Като нас с тебе, да. Супер! Ради, благодаря ти много. Дами и господа, благодаря ви, че заедно се подготвяме за нашето участие в София 24. Чао, до следващия път.